и да позволи на потребителите да намират непрекъснато нова интересна информация онлайн. Може би именно тази задача може да осъществите с повечето съществуващи до този момент социални мрежи, но те по никакъв начин не биха били улеснени. Именно тук е уникалното при нас. Чрез редица алгоритми, Interestin обработва информацията и действията на потребителите, като по този начин системата винаги ще знае какво да покаже на потребителя и какво той би се интересувал. Така, освен това, когато системата разполага с интересите на своите потребители, тя може да ви помогне да откриете и други като вас, други, които споделят хобито ви или просто такива, чието интереси се преплетат с вашите. Предполагам, добихте някаква представа за основната идея, а сега да преминем малко по-техническата част, именно това са технологиите, които са използвали проекта. Основно проектът е писан на Python и Web Framework Django, а за базово данни използваме нереационната такава и това е MongoDBase. Основната идея на Django е да се пишат сложни интернет приложения, като на разработчиците биват предоставени различни много възможности, като MVC архитектура, вграден дебъг сървър, уникална кешинг и темпелейт система и много други. MongoDBase от своя страна е гъвкава база данни и значително улеснява разработването на интернет приложения, защото данните биват запазени като в вид на JSON подобни документи. Други особености, които ни накараха да се спрем на тази технология, са аутошардинга, което представлява разпределение на данните на два или повече сървъра, като по този начин се намаля. Този начин се облегчава натоварването върху всеки един от тях, а този процес от своя страна и подобрява въздействието на приложението. Друга технология е GridFS, което ти позволява сигурно да съхраняваш големи статични файлове без използването на файловата система. Архитектурата и технологиите, чрез които е изградено приложението, му осигуряват както стабилност, така и сигурност, а четливия синтаксис на Python прави кода лесен за поддръжка и до изграждане. Така. Други по-незначителни технологии, които използваме, това са LESS, който го използваме за по-лесно писане на по-сложни CSS конструкции и CoffeeScript, чрез който лесно се изграждат комплексни JavaScript решения. Лесно и бързо се изграждат. Интерфейсът на приложението е изграден чрез Bootstrap, който е фреймворк, предоставен от Twitter и ни дава възможност лесно и бързо да си изградим графичен интерфейс, като по същото време наблягаме повече на самото програмиране и алгоритмите. Друга интересна част от проекта, това е така нареченото кометно програмиране или Server Push, което е сравнително нова технология. Обичайно клиента изпраща заявка към сървъра и очаква сървъра да му отговори с такава. При кометното програмиране сървъра съобщава на потребителя, на клиента за това събитие, което е настъпило. Сървърът има възможността да комуникира с клиента, без да чака заявка от негова страна и така отпада необходимостта, например, от непрекъснато изпращане на AJAX заявки за проверка на нова информация. А потребителя в същото време бива информиран за всяко събитие в реално време. Постигнали сме добра оптимизация на системата, като всички JavaScript и CSS бива компресиран и кеширан, а по-голямата част от изображенията са организирани в така наречените спрайтове. Така. Освен технологиите, с които е изградено приложението ни в нашия случай, за да осъществим идеята си, много важна част са и самите алгоритми. Тъй като имаме цел да правим своеобразна оценка на съдържанието, първата трудност, пред която се изправихме, е да накараме системата да открива смисловата връзка между думите. Това означава, че когато имате за интерес програмиране, например, системата трябва да знае, че се интересувате и от всичко останало свързано с програмирането, каквито са алгоритмите и програмните езици. И така, как накарахме системата да открива тази смислова връзка? Първо, използва алгоритъм, за да извади всички ключови думи от публикациите, които се добавят в нея, а след това, чрез алгоритъм, наречен стемминг, привежда всяка една дума до нейния корен. По този начин, когато вече разполагаме с ключовите думи от всяка една публикация, можем да зададем връзката между тях по лекция в базата данни. Всяка запазна смислова връзка притежава същото време и оценка, за да може системата да разбира колко наистина тези две думи притежават смислова връзка. При определени условия тази оценка се увеличава. Например, когато тези две думи се срещат отново в друга публикация, тази оценка ще се увеличи. Така че, колкото по-голяма оценката между две думи, толкова по-смислово обвързани са те.
След като вече имаме основното, това е смисловата връзка между думите, можем да позволим на системата да я използва на много места, за да подобри алгоритмите си за търсене на публикации и потребители. Като например отново можем да вземем програмирането и обвързването с него интереси. Разбира се, е необходимо съдържание, за да има и за да може системата да се обучава. Колкото повече съдържание има базата данни, толкова по-умен става и интересен. Нека сега да преминем към самата демонстрация на проекта. Урока е с нея седна. Така, няма значение. При първото влизане на всеки един потребител, първоначално се предоставя възможността да се запознае набързо с основната функционалност на приложението, чрез кратък урок, изграден от няколко стъпки, който той може да спре по всяко едно време. Съжаление обаче, че заварехме добре седна, но да. Няма значение, може по-после да покажа. Така, публикациите представляват основна част от сайта на социална мрежа. Всички действия, свързани с публикациите, редакция, добавяне и изтриване, биват извършени с помощта на Ajax, което значително улеснява работата на потребителите в социалната мрежа. Дали сме на потребителите голям избор от публикации, като например има обикновена публикация само с текст, публикации с връзка, с изображение, с видеоклип, с песен, с публикация, която съдържа част от код или с публикация с цитат. Друга възможност, която представяме на потребителите е да могат да селективират споделянето на публикацията, да деактивират коментарите и изобщо да заключат самата публикация, което представлява деактивиране на споделянето и коментарите едновременно. Освен това, те могат да изберат да споделят дадената публикация с определени групи от хора, като например те могат да споделят тази публикация със своите приятели, със своите последователи, с хората подобни на техните интереси или с който да бъде лична само за даден човек. Освен това, публикацията може да бъде споделена с точно определен човек. Ето как виждате. Така социалната ни мрежа става с по-интересно и разнообразно съдържание. При добавянето на публикация автоматично се добавят тагове към нея. Потребителят не е задал с основноръчно такива. Именно тук се намесва и алгоритъма за смислова връзка между думите. По-малък модул от приложението, това са коментарите, които се преплитат с друга функционалност на Interesting, като например публикациите, нали, и потребителските галерии. Така, друга важна част от всяка социална мрежа, това е профила на всеки потребител. Той се изявява като неговата визитка и предоставя идентичност, като го обвързва с най-различна информация, като, както виждате, предпочитания, интереси, хоби, работно място и блог, като по този начин се подобрява възможността на системата да разбере какво и с кой искате да споделяте. И ви дава възможност да откривате по-разнообразна и интересна информация. Така, важна част от настройките на профила са настройките за сигурността, чрез които можете да изберете колко защитена да е вашата информация. За по-лесно има възможност да си изберете направо ниво на сигурността, като по подразбиране е нормална и според нивото на сигурността се задава и всичката останала информация. Освен с кой от потребителите да споделяте, имате възможността да изберете дали системата да запазва вашите действия, за да ги използва за подобряване на алгоритмите или да се откажете от тази възможност. И последната интересна част от профила. Проектор. Само че нещо тук малко нещо строите част. Първо да пуснат ли? Да, ето, прави се.
Само, че нещо... Сигурно се свърна мога прозорец. Нещо в лесопе пак. Друга интересна част, това е галерията. Интересно в нея, значи, едното интересно в нея, че използваме една от новите възможности на HTML5 за upload на файлове чрез drag and drop, т.е. можете да хванете файл от файловата система и директно да го, да го качите в Interstir. И втората интересна част тук е динамичното поразмеряване на елементите в лайтбокса, в който се отварят всички изображения. По този начин елементите ще изглеждат напълно по един и същи начин в всички устройства. Изчисляването става чрез JavaScript, когато промените резолюцията, виждате, че абсолютно нищо не се размества. Се запазва изображението и коментарите. Друг основен модул в Interstir, това са страниците за интереси. Интересното е тук, че при добавянето на страница ние използваме Freebase API, чрез което взимаме предложения за описание на интереса, на въведения от потребителя интерес. Например, когато аз въведа интереса в Programming, той ще ми изведе предложение за описание, но в случай няма да изведе, защото нямаме интернет достъп. Като чрез този модул потребителите имат, нали, възможност да добавят страница за свой интерес, по този начин те ще могат да отсеят съдържанието, което наистина ги интересува. Например, уникалното тук отново идва от основната ни идея и това е оценката на съдържанието. В тези страници вие не се абонирате за потребители, а се абонирате за информация. Например, най-вече и само така, каквато системата смете, че ще ви е интересна. Например, когато съм създавал страница за интерес за програмиране, ще ми се изведат публикации, които са обвързани с думата програмиране. Както виждате, основно са такива публикации. Тук ще дам някакви публикации с различните видове. Да, добре. Последната част ще ви покажем малко, ще демонстрираме така нареченото коментно програмиране. Чатът е модул от приложението, който използва тази технология, а друга част от приложението това са известията. Когато някой хареса ваша публикация, коментира нещо или ви проследи, вие разбира се ще искате да разберете на момента. Това става именно чрез коментното програмиране. Сървър веднага ви информира за събитието. Ще ви демонстрираме как. Как работи? Да. Както сега ще видите, съобщението ще се изпрати. Зелен винтер ще се изпрати. Чакай, че не допусне. Чакай да обисвите. Notification-ите. Ето знаете, че до момента веднага получава известие за това, че сте харесали. Сега отново ще покажа някой. Така, ето. Тук изписава също възползване от една от новите възможности на HTML5, която се поддържа до този момент само от WebKit браузерите. Това е за известие на ръбърния плод и както и за звук. Може да загледахте, че има така ролица. И така, и сега да видим дали чата ще успеят. Да, ето, чата на момент се изпраща. Това става без непрекъсто изпращане на Ajax заявки да проверява до сервера за ново съобщение, а чрез това коментно програмиране, което сме реализирали чрез Ape Server и неговия фреймворк Ape JavaScript Server. И това беше от нас. Благодарим ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси. Въпрос, може малко по-подробно в рамките, може би, да не повече от минута. Как се преценявате кои думи от текста се случват? Ами, този алгоритъм стеминг, смисъл не е този алгоритъм, който обработва съдържанието, има няколко стъпки. Значи, първо чете цялото съдържание, после съдържа един файл с оценка на всяка една от думите. Значи, освен че чете цялото съдържание, взима всичките думи от дадения текст. Да. След това тези думи се стемва, т.е. се взима корена на думата и в третата стъпка представлява добавяне на тежест на думите чрез един файл, който
има предварително въведени някакви... Има един pickle файл, който се чете от Python. Този Python съдържа един dictionary, един речник, така се наричат в Python, с всички най-важни думи. Например... Също всички думи. И всяка дума съдържа определена тежест и според тежестта той избира най-тежест. Например, думата LUT, нали, от английски език, тя е много по-лека, отколкото думата програми, защото тя като сама не значи нищо. Да, или пък да. Няма. Добре, тия стемери работят само с английски. Да. И в момента го правим, като използваме Bing API, да. Изпращаме да приведем ключовите думи и ги връщаме отново на приложението. Но обаче пък пазим в база данни само английски. Обаче пък тях пазим базата данни само на английски и по този начин ги привеждаме на различните езици. И тук се няма да се пазва. Да, благодаря.